Защото този телефон нещо му свърши паметта. Много е голямо, човек. Ле-ле-ле-ле, само гледай да не щупиш пръчката, моля те. Моля те само и внимавай. Гледай да не ти в главата пръчката, не те шиба в главата. Просто 16 гигабайта ги напълни. След час и 15 минути видео сменихме камерите. Давай, излизай.